Висока ли е цената на правосъдието? Колко струва сигурността у нас? Къде отиват парите на съдебната власт и силовите ведомства в България? Добре дошли в новото предаване на България On Air Темида, което се излъчва на живо и по радио България On Air. Тук всяка събота и неделя ще поглеждаме Темида от другата й страна. Страната на парите. Буквално. Започваме след секунди. В първото предаване ще видите медиацията или как по-евтино да разрешаваме спорове извън съда. Един алтернативен начин за разрешаване на спорове извън съдебните зали става все по-популярен в България – медиацията. Буквално това е всеки случай, в който трета страна помага на хората да стигнат до споразумение, доброволно, напълно поверително, с или без адвокати и толкова дълго, колкото спорещите искат. За различните хора медиацията означава различни неща. Но едно е сигурно. Когато имате нужда от помощ, тя може да бъде добър начин да не стигате до съда. Влизането в дълги съдебни битки е скъпо, отнема време и е стресиращо. Медиацията може да бъде полезна в почти всяка ситуация. От частни случаи до мегакорпоративни спорове, дори въпроси свързани с световния мир. Днес Темида влиза в един от центровете за медиация в България. Какво обаче се крие зад съвременните храмове на помирението, защо да харчим парите си за това и как приключват споровете? Вижте сега. Страните сядат на тази маса заедно с медиатора или двамата медиатори. Често се случва процедурата да се води от двама медиатори. Допустимо е да присъстват и адвокатите, дори е желателно да присъстват адвокатите. Разбира се, винаги питаме страните как биха се чувствали комфортно, как би им било удобно да седнат. Оговаряме правила за процедурата. Винаги се съобразяваме с това какво време имат, необходимо ли е да правят почивки, да излизат, да пушат, да говорят по телефона. Реално една среща, една сесия по медиация е работещо и конструктивно в рамките на 1 до 2 часа. Има възможност и закона го разрешава споразумението да бъде и устно. Има доста такива случаи, в които споразумението е устно и с това процедурата пак се счита за приключила, тъй като страните са се споразумели, стиснали са си ръцете и това е всичко. Има възможност постигнатото споразумение, което бива изготвено писмено в случай, че те желаят това, да бъде заверено нотариално, подписите на страните да бъдат заверени нотариално, когато става въпрос за парични задължения. И с него има възможност вече да се снабди в случай на неизпълнение от едната страна с изпълнителен лист. С новите изменения на закона се дава възможност на постигнатото в процедура по медиация споразумение да се поиска от съда то да бъде одобрено и така придобива силата на съдебна спогодба, вличайки всички останали резултати, за които вече ви споменах, изваждането на изпълнителен лист с облегчена процедура за изпълнение в случай на неизпълнение от страните. Джон Кенеди е казал, че не бива да преговаряме поради страх, но и никога да не се страхуваме да преговаряме. В този смисъл не бива да бъдат пренебрегвани възможностите на извънсъдебно уреждане на спора с помощта на медиация. Китай, великият философ Конфуций, прогласява върховенството на взаимния респект и уважение пред конфронтацията и върховенството на закона. Най-доброто решение е съгласието между заинтересованите страни, което обаче не трябва да се постига с принуда, дори ако тя е косвена, казва Конфуций. Медиацията е най-предпочитан и най-подходящ избор за решаване на спор в китайската култура и традиция, която е основана на конфуцианската философия за решаване на спорове, по-скоро чрез морални, отколкото чрез насилствени методи. В Япония извънсъдебното решаване на спорове исторически е основно средство за решаване на конфликти с посредничеството на трети, авторитетни за населено място или група хора лице.
В Древна Гърция основният метод за разрешаване на споровете е публичният арбитраж. Основната цел на посредника е била да подпомогне спорещите сами да постигнат разрешаване на спора. Тук медиаторите са се наричали проксенетас. В Древен Рим се появява законодателна уредба на статута на медиаторите. В римското право те са се наричали по различен начин – интернунциус, медиум, интерлокутор и медиатор. Дори Евангелието от Матея предвижда процедура за решаване на спорове, като страните първо се опитват да го решат чрез преговори помежду си. Ако опитите са неуспешни, се използва посредничеството и едва след това други методи за решаване на конфликта – църковния съд. Всеки човек може да си изчисли и да си направи сметката какво точно ще спести или ще получи повече в една медиация. И това е много лесно да се изчисли. Дори в Европа са правили проучване за това колко точно спестява една медиация. Изчислено е, че на фона на съдебното производство, в рамките на всички европейски държави говорим, една медиация спестява над 8% повече в пари, отколкото в сравнение с съдебното производство, и около 6 пъти повече време също в сравнение с съдебното производство. Както и въпроса в България. Ако отидем на съд, ние плащаме задължително държавни такси. 4% за първа инстанция, 2% за втора, още 2% за трета. Това са 8%. Отделно са разноските по делото, адвокатските хонорари. Какво плащаме в вещите лица, какво плащаме в една медиация? В една медиация обикновено се плаща таксата за самото провеждане, медиаторската такса, която обикновено е на час, или пък при всички случаи се получава в пъти по-ниска, отколкото всичките тези разходи. Това е една доста сериозна причина, която, например, в Америка е стимулирала толкова развитието на медиация. Тоест, наистина тук говорим за пари, за спестяване на много пари и на много време. Как го изчисляваме и времето, което спестяваме? Много лесно може да се измери, дори в България вече имаме статистика за това. Отивайки на съд, всички знаем колко много години отнема това. Няма някой, който за по-малко от 3 години да е свършил стандартен процес. В медиацията нещата приключват в рамките на 2-3 срещи обичайно. Всяка среща може да е по около 2-3 часа. Тоест за едни спокойно можем да кажем около 6 часа се решава спора вместо години. Можете ли да си представите колко много спестено време е това? И радваме се да кажем, че хората, които веднъж научат за медиацията, те наистина стават, меко казано, фенове, адвокати, които научат, идват отново и отново с клиентите си. Това е всичко въпрос на научаване, да знаят, че имат този избор и тази възможност. За развитието на медиацията в САЩ са допринесли особеностите на американския граждански процес през 60-те години и по-точно някои от негативите му. Съгласно американския закон, всяка от страните заплащала разходите за адвокатските услуги, независимо от изхода на делото. По този начин разходите са били неизбежни за двете страни, като в същото време те са достигали огромни размери. При това самият процес отнемал много време. В крайна сметка, повод за сключване на доброволни споразумения е бил изчерпване на ресурси и разочарование на страните. Медиацията дава възможност, която в съда не получаваме. Медиацията ни дава възможността да решим спор по най-ефективен, най-полезен и най-правилния за нас начин. Обичам да цитирам една фраза от филм, в който се казва, че справедливостта живее на етаж, до който правосъдието не винаги има достъп. А чрез медиацията ние имаме възможността да получим много по-голяма възможност за това ние реално да получим справедливо решение на нашия спор. Колко хора знаят за медиация? От началото на 2010 до сега имаме 90% увеличение. Първо, на препращанията от страна на съдии към медиация, на самите постигнати спогодби и на запитванията на хората, които са попитали и са потърсили. Тук става дума за стотици случаи. И за всички тези случаи, за които говорим, ако трябва да се опитаме да обобщим, колко десетки или колко стотици хиляди са икономисани?
основно следим статистиката при съдебната медиация. В няколко месеца правихме опити да съберем именно такава информация, колко хиляди са спестени. Не винаги това е възможно заради начина, по който се тече информацията за делата по преписките, но в първите 6 месеца това значи на 2011 година говоря, събрахме такава информация приблизителна и бяха над 500 хиляди евро. Това бяха споразумения, общия материален интерес, по който възлизаше на около 500 хиляди. България се посочва като една от страните модели, които са развили успешна медиация и специално се посочват успехите на Българския съдебен център по медиация. При процедура по медиация имаш твърда тарифа. Само че това е правило на нашия център. Има медиатори, които прилагат адвокатската тарифа, което е процент от материалния спор. Така че излиза по-евтино, само защото излиза по-бързо. Просто това нещо ти свършва по-бързо като процедура. Това го прави по-евтино. Адвокатските възнаграждения не ги спестяваш и няма как да ти излезе по-евтино адвоката. Аз поне като адвокат не бих взела по-малко за участие в процедура по медиация. Една медиация съвсем спокойно мога да кажа в рамките на до 10 часа да приключи. Ако сметнем това, което ти каза току-що, че търговците плащат средно по 80 лева на час, ако това са 10 часа, може и да са повече, никой не знае, но ако средно е толкова, то една медиация за тях прави 800 лева, което разделено на двама прави по 400 лева, а те сами могат да си сметнат дали съдебното производство би им струвало толкова. Медиацията е много важно да участват адвокати, защото само те могат да помогнат на страните наистина да си защитят и да си преценят интереса. А какъв ще бъде хонорар на адвоката в медиацията и какъв съдебното производство, това варира изключително от адвокат до адвокат. Всеки си преценява. В кои случаи не можем обаче да използваме медиация като процес? Когато просто някой трябва да плати и не плаща, защото е недобросъвестен. Купили сте си карта от мобилен оператор и просто не си плащате. И вас ви съдят, за всички са известни тези, наричат ги колекторни фирми за събиране на задълженията. Тогава, когато един човек просто не иска да плати и се касае за еднократна услуга, еднократно възникнало инцидентно правоотношение, тогава наистина е безпредметна. Няма да помогне, няма да свърши кой знае колко работа. Идват при нас менеджери, няколко пъти ми се е случило да споделят, че между месец и половина и 2 месеца в годината един менеджер на средностатистическа фирма отделя, за да си събира вземанията. Това е едно много сериозно време, е така загубено за нищо. Представете си, ако това време се използва за да се работи и да се изкарва допълнителни печалби за фирмата. Също много важно е, че медиацията изключително помага, когато те държат да си запазят репутацията. Даже бяхме правили едно проучване преди години на какво държат най-много хората, когато разрешават даден спор. И така за моя изненада на първо и второ място не бяха това да си спестят максимум пари, а бяха да си запазят репутацията и да разрешат спора бързо. Това не е всичко. Когато се върнем след рекламите, ще ви дадем малко цифри и факти. Ще бъдем практични и ще разкрием още тайни за медиацията. До тук ви казахме какво е медиацията и колко струва извънсъдебното споразумение. Сега обаче се връщаме в играта с още цифри и факти. Кои са най-честите случаи, в които ви търсят за медиация? На семейни. Реално най-често срещаните за момента случаи или страни, които се обръщат към медиация, това са родителските права, бракоразводите, разводите, така наречени, всъщност уреждане на отношенията между съпрузите по време на развод. Спора възниква по отношение на имуществото, което те имат да делят, по отношение на родителските права и размера на издръжката. Това са точките на конфликта най-често между двама развеждащи се. Разкажете за най-интересния случай, който е бил най-емоционален, имало е най-много страсти, независимо дали той е бил свързан с семейното право. Имаме случаи, които са били подложени на много продължително съдебно производство, са ставали известни по съдебните инстанции и всъщност наистина любопитното е, че идвайки на медиация, те в рамките на буквално 2-3 часа се разбират за всичко.
За разлика от съдебния процес, който е публичен, процеса на медиация всъщност е една много дискретна процедура. Именно, точно така. И ние реално спазваме това изискване и на закона, и на етичния кодекс за това да спазваме конфиденциалността на процедурата. Медиацията страните се договарят за съвсем различни неща от тези, които претендират в исковата молба. Даже с съдии помежду си много сме обсъждали, че това, което е написано в исковата молба, обикновено е съвсем различно като сценарий от това, което те ни разказват в медиация. Понякога няма дори нищо общо. Да кажем, дело за обида, което е заведено, идва при нас и всъщност се разбира, че става дума за някакви имуществени или чисто емоционални отношения. И всъщност, или обратно, т.е. имотен спор се базира на нещо съвсем различно, защото той на някаква сватба му е казал нещо. Полезното на медиацията е, че може да се договори решение, каквото в съда няма как да се договори. Съвсем конкретни примери. Да кажем, търговци договарят помежду си, че тъй като единия дължи на другия пари, доста често срещана ситуация, че няма да връща тия пари в брой, да кажем, ами ще му даде продукция и същевременно ще му съдейства някакво трето лице да продаде тази продукция, така че в крайна сметка кредитора да успее фактически да вземе някакви пари. Но става дума за едни много неформални отношения, дори се разбират да сключат следващ договор, което няма как, то не е предмет на исковата молба и не може да бъде закрепено в съдебното решение. Може да искаме от съда да урежда интересите на страните. Ключовото при медиацията е, че тя работи с интересите на страните. За разлика от арбитража, където посредникът след аргументите на страните взема решение, медиаторът не трябва да действа като съдия. Неговата роля е да улесни диалога между страните, подпомагайки ги да достигнат сами до крайното решение. Но за да влязат в ролята си, медиаторите задължително трябва да са преминали обучение. Както самата медиация, самите обучения също протичат в много неформална обстановка. Участниците ни имат възможност както да се движат, да участват активно и да практикуват. Обикновено участниците ни стоят или в кръг, или в някакъв формат, в който в дискусионна форма можем да обсъждаме всичко. Обучението е изключително практическо, тъй като това са хора, които излизайки трябва да могат да разрешат жив спор между живи хора. В продължение на цялото обучение всеки от участниците прави медиации, провежда симулирани медиации в една защитена среда, заедно с колегите си от групата, сядаме на отделни маси и разиграваме една медиация. Двама като ко-медиатори, да кажем, сядат с две страни и започват в една реална ситуация с един истински казус трябва да разрешат една медиация. Ние работим наистина с интересите и емоциите на хората. Интересно, например, по тази пирамида и по този айсберг всъщност е, че като медиатори най-основното, което трябва да знаем е, че хора да идват при нас с едни заявени позиции. Какво искам? Аз искам да получа 100 000 лева, това е моята позиция. Всъщност в разговора се оказва, че за тази позиция стоят едни действителни интереси, които са и включително и потребности. Тоест, ние като медиатори влизаме под нивото на водата и виждаме какво всъщност мотивира тези страни. И разбираме, че за позицията аз искам 100 000 лева стои всъщност аз искам да получа признание за това, което съм изработил или свършил, ако ми се дължат в тази ми роля. Разбираме, че съпруга, който се развежда, например, и претендира, че иска да вземе всички имоти, всъщност има интереса просто да може да си продължи живота по най-бързия начин, като получи някаква финансова сигурност. Много често се оказва, че страните всъщност искат да получат най-основните неща, които са важни за всеки човек. Да получат разбиране, да получат това, което наистина е важно за тях. Тоест, може за него да не са важни точно тия 100 000, а е важно той да може да си осигури някаква материална сигурност, която може да има друго измерение.
За разлика от виното, споровете не се подобряват с възрастта. Една интересна статистика настоява, че конфликтите убиват повече бизнеса, отколкото икономиката и конкуренцията. Нерешени проблеми в дружествата струват много пари. Бизнес-медиацията е готова да ги спести. Посредничеството може да се използва в почти всички етапи на ескалацията на конфликта и също така да доведе до успех. Корпоративни, икономически или лични интереси обикновено стоят зад повечето конфликти в бизнеса. Трудности с доставчици и клиенти, проблеми между работодатели и служители, спорове в случай на сливания или преструктуриране. Всичко това може да повиши емоциите в офиса. Бизнес-медиацията е готова да даде добро решение на проблема. Накратко, това е извънсъдебно и икономическо ефективно решение. В Америка над 90 на 100 от спорещите предпочитат извънсъдебните споразумения. Европа официално ги насърчава с директива, особено когато става дума за граждански и търговски въпроси. Статистиката показва, че на Стария континент всеки процес по медиация спестява средно около 610 дни или 8,3 на 100 от стойността на спора. Едно друго проучване в Европа твърди, че за решаване на спор в съда са нужни близо 700 дни, а за медиация по-малко от 3 месеца. Около 13% от стойността на спора са разходите, когато той се решава в съда, и под 5% ако се ползва медиатор. В България парите, които даваме за медиация, са поне 2 пъти по-малко от тези, които ще платим ако спорът отиде в съда. А при постигане на споразумение се връща половината от внесената държавна такса. Ако все пак не успеем с медиацията, не сме загубили нищо, а връщането в съда не е проблем. Практиката обаче говори друго, че дори когато няма споразумение, спорещите често се договарят на по-късен етап, самостоятелно или пред съдията. И това не трябва да изненадва никого, защото в медиацията винаги се постига по-добро изясняване на спора, намалява се враждебността и се подобрява комуникацията между страните. Имате предвид, че целта на медиацията не е търсене на вина, а търсене на постигане на споразумение. Смята се, че конфликтът сам по себе си не е проблем. Проблемът е неразрешения конфликт. Тази връзка всеки търси сам своето решение и начин за разрешаване на конфликта, спора, според възможностите, които дава законодателството, според традициите на обществото, в което живее. И помнете, че и най-лошият мир е по-добър от най-добрата война.